Аз съм голяма. Какво бихте си помислили, ако видите този човек на улицата? Вярвам, че отговорът вероятно ще е, че нещо наистина не е наред с тях. Буквалната голота като тази вече е напълно нормална на подобни гей прайд събития. Има нещо в това, което е напълно смахнато. Това е неприемливо. Това няма абсолютно нищо общо с самия Pride. Аз съм напълно за това хората да могат да правят каквото искат насаме у дома си, без да го казват на никого. Месецът на гей прайда приключи. И ако не искате да гледате разюзда на мъжка голота, просто пропуснете това видео. Знаете ли, аз напълно подкрепям хората да могат да правят каквото искат насаме у дома си. Но не подкрепям това да ми го налагат, а още по-малко да го налагат на малки деца. Тяхното много неудобно, без задръжк и неуместно сексуално поведение. Само за да докажат нещо, което мисля, че на този етап всички можем да признаем, се е превърнало в смисъла на гей прайда. Не е така. Не става дума за празнуване на любовта. То се е превърнало в нещо смахнато. И мисля, че това видео до някъде го обяснява. Аз съм голяма... Аз съм много. И така, освен факта, че този човек очевидно е много талантлив танцор, прекрасно, браво на него, във фида ми се появи някой, който пише: това не е нормално, независимо колко много демократите се опитват да ви убедят, че е. И изгледах това видео отново. Добре, просто без да гледам танца му, като се замисля какво бихте си помислили като нормален човек, който не е чувал за цялата тази гей лудост, какво бихте си помислили, ако видите този човек на улицата, вярвам, че отговорът вероятно е, че нещо наистина не е наред с него. Без музиката. Ако видите някой да прави това на улицата без никакъв контекст, бихте предположили, че нещо не е наред с него. Сега, причината да правя това видео всъщност е защото случайно попаднах на нещо, което Chicks on the Right публикуваха. Сега, всъщност не мога да ви покажа това видео, защото нивото на голота в него е наистина безумно. Но ще го отворя, за да го видите наистина и да го проверите сами, ако искате да бъдете травмирани до края на живота си. Това е публикацията от Chicks on the Right, 30 юни. Те наистина са едни от най-отвратителните човешки екземпляри, които някога съм виждала. И срам за родителите, които излагат децата си на тях. Това видео показва само мъже, които вървят напълно голи, а в кадъра има деца. Отново, ако имате интерес да видите някой от най-грозните мъже, които се разхождат голи, това е за вас. Очевидно е, че това е прайд шествие, но това е частта, която искам да ви покажа. Това ли са вашите деца? Това ли са вашите деца? Да. Съгласни ли сте с голотата? Не! Има деца. Буквално. Боже мой. Съжалявам. Извинявам се. Виждате ли? Това имам предвид. Добре, не гледайте. Всички, не гледайте. И след като гледах това видео, разбрах, че буквалната голота, като тази, вече е напълно нормална на такива събития на гей прайда. И има нещо в това, което е напълно ненормално. Това е неприемливо. Просто е неприемливо при каквито и да е обстоятелства. Това няма абсолютно нищо общо с самия Pride. Нищо. Аз съм напълно за това хората да имат право да правят каквото искат в уюта на дома си и да не казват на никого за това. Докато е подходящо и законно. Действайте, наслаждавайте се. Но не го правете, не мислете, че вашата голота е нещо, което всички трябва да виждат. Например, да се отдалечим за момент от гей прайда. Как бихте се почувствали, ако вървите по улицата и видите хетеросексуална двойка да прави това? Какво мислите за това? Мога да ви кажа, че по принцип бих се почувствала много неудобно. Ако вървях по улицата и някой минаваше покрай мен напълно гол, това за мен би било не само накърняване на личното ми чувство за приличие, но и просто непристойна проява. И все пак по някакъв начин те са успели да вкарат своята гей гордост в това. И повечето от разумните гей хора, с които говоря, са напълно против това. Но въпреки това, то все още се случва. И това е, което искат да празнуваме. А липсата на граници тук отива много по-далеч от просто странни прояви на голота и неподходящо обличане. Това е празнуване на тероризма в името на прайда, нали?
Имаш всички тези гей знамена тук, а после пред теб се празнува тероризмът, сякаш това е напълно нормално. Не е нормално. Никога не е нормално да се празнува какъвто и да е тероризъм. Просто не е. И всъщност е странно да маршируваш по улицата и да говориш за своите сексуални предпочитания. Това е странно нещо. Сега, отново, мисля ли, че гей движението не е направило изключително много, за да позволи на хората да получат нещата, които искат в живота си? Но просто искам да ви покажа един контраст за момент. Това е първото прайд шествие през 1970 година. Не е нужно да си гей, за да ти хареса. Хората просто изглеждат нормално и го празнуват. И чудесно! Браво на вас! Невероятно! Това е изключително различно от това. Изключително различно от това. Тук имаш пастор и двама души, които правят нещо толкова социално неприемливо. Просто не би видял това в нормална обстановка при никакви други обстоятелства. А после имаш и други странни истории, като тази. Да. Точно така, прочете правилно. Заразих може би над 200 души с ХИВ. Чакай малко, ще си запаля черната и ще взема. Добре, защото нямам цял ден. Имам работа за вършене. Вероятно, нечий съпруг. Но добре, защото наистина не ме интересува. Не ме интересува как се чувства някой, защото кой ще ми държи сметка. Така че да, разбираш. Мислиш ли, че е нормално да влезеш в интернет и да кажеш на целия свят, че си заразил 200 души с живото застрашаваща болест? Че си толкова разпусната и изобщо не ти пука, защото не ме интересува как се чувстват хората. Това е ненормално. Това е грешно. Това не е нормално социално поведение. И нещо в това движение просто позволи на хората да се държат както си искат, защото го правят под прикритието, че трябва да подкрепяш прайда. Не. Не трябва. И го осъждам. Разбира се, направете го. Имате право на сексуална свобода. Много съм щастлива, че хората, които не споделят определени религиозни вярвания, имат възможността да се изразяват. Стига това да е в рамките и границите на допустимото. Това е всичко. Това е всичко, което искам. Не е подходящо да заразиш 200 души с болест и да се гордееш с това. Не е подходящо да застанеш пред религиозен човек и да демонстрираш сексуалността си. Не е подходящо да танцуваш гола. Не е подходящо да излизаш навън гола. Тези неща не са подходящи. Точка. Просто, лесно, не е трудно за разбиране. Не е подходящо да се празнува тероризма. Готово. Лесно, просто, несложно. Така че предполагам, че е добре, че месецът на гей прайда приключи. Кажете ми какво мислите в коментарите и благодаря за вашата преценка по този въпрос.